Да. Не съм готов да. Не. Когато не мога да формулираш някаква идея, как ще ги караш хората. Сега тук ни вършат, нали, аз е лото, така остача това на преминавате, да се слушариш. Не. Да, всички, които си за това процес, за това само ние, които останат оттатък, по слепата линия не с нас. Те може да се провокат. То не е процес пред Народното събрание тук. Ако не мога да включи провокациите, ще е атака и това са там. Атака. На разсадка на хората, тези отпред, направите си свои. Ма то фактически в момента това митинга, дали? Емилка, че е така, защото като тия, които са особи, е насам с нас. Тия от особата линия насам, а те, които са безвет с двата и разкрачени. Аз се тек такова, всеки найлон и тя взел и втори куп, и викам са, ей, дано толкова не 30 човека. Причеш човека ли? За обединение на народа. Етническа, верска, полова и социална основа. България. Комунисти, консерватори, обвинете се. Ние внесохме обща декларация, която направя тези слова и я беше в Народното събрание преди време. Трябва да си Както се разбра, тук говорим за два митинга, които са прорасли. Колкото и странно да изглежда това. Оставка! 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 Значи, от едната страна на острата линия, на централна линия, разделя се плавно от Народното събрание един митинг. Едната страна от окупацията на плана е втория митинг. Странно, но факт. Всички интересно на преминаваш между двете части към кой митинг си чувстваш. И защото всичко е повече от това.
да промяна системата. Искаме бавно да се промени закона за запитването на народа, в който да падне границата от 6 000 подписа за иницииране на референдум в България. Както и да може омбудсманът на Република България също да може да назначава референдум. Също така, самите референдуми не могат да имат своята законова основа и да могат да бъдат легитимни. Записане номер 4 за промяна на системата. След граждане. Смяна. И въвеждане на функционална законодателна система с мажоритарен елемент. Това е условие за изборите за европейски парламент, че България вече участва. Но прагът ще бъде 1,2%. Това ще се гарантира да може да гласуваме не само за партии и институциите, а и за хора. Това прагът ще се цел 100 000, които са взети и разстоява на 20 да бъдат изпълнени. Всички медии в света коментират, че всяка държава има мафия. Само в България мафията има държава. България не е само ваша, дами и господа, среща. България е на всички. Интересно слеша е ради. Хубавото слеша е ужасно. И какво оказа се запиташ? От тази страна Факто да. Защото факто да не изяснява и там не е много. Ама добре, аз не можа да разбера защо процеса не е срещу... Радио, тези също Народното събрание. Сега могат да спрат някога да се разходят. Не е много. Той без това не са кой знае колко хората. Сега и да се разделят допълнително. Вие казвам, учат, ама сега не се учат. Не. Се учат. Напротив, това си някой оригинал. За тук, по собствена воля и без никакво заплащане, защото международните конфликти всички са граждани на Република България. Позволете ми сега да дадем думата на организаторите на гражданските протести в Република България, господин Иво Сесов.